Превозачите обявиха, че са изправени пред постоянна заплаха за преустановяване на доставките заради неефективни действия и липса на икономически мерки от страна на правителството. В момента ние сме натиснати до стената, няма на къде да мърдаме вече. От тук нататък фалираме. И въпреки разговорите с правителството, до сега не се е стигнало до консенсус. Обяснихме каква е ситуацията, обяснихме какви са нашите искания. Всичките ги коментирах като разумни и справедливи, но нищо не се е случило до момента. 4 месеца вече чакаме в настоящата година. Като сложим и предишната година, когато започна увеличението на цените, ние колко още да чакаме? Колко смятате, че можем да чакаме? От бранша настояват за премахване за период от 6 месеца на биодобавката в горивата, което ще доведе до поевтиняване за крайния потребител с около 10-15 стотинки на литър. Решението обаче се взима на европейско ниво и според премиера Кирил Петков подобна мярка е невъзможна. За съжаление на европейските лидери на срещата нямаше разбиране, защото много от тях вече имат по-висок акциз и едно допълнително намаляване, дори и временно, защото аз помолих за временно намаляване, не беше прието добре, защото другите страни не могат да си го позволят. За съжаление, не е възможно в рамките на Европейския съюз в този момент. Според финансовия министър Асен Василев, в България плащаме най-малко за горива. Българските граждани в момента имаме най-евтиния бензин на колонка, имаме също така цена на електроенергията, която е същата като 1 юли миналата година. Това никъде в Европейския съюз го няма. Превозвачите обаче дават срок на кабинета до 18 май за решение на поставените проблеми. Ако това не се случи, заплашват с национален протест и затваряне на магистрали и контролно-пропускателни пунктове.